Както виждате, това няма го видите често в моя канал. Някакви персонажи на герои от 2000-та година. Но, здравейте и добре с феноменално видео, в което днес ще играем Sushi Roll 3D. Намерих някаква игра в Google и селиха видео. Така. Let's roll. Юпи. Hold to roll, окей. Ей ти. Да содя. Не. Да содя, ей ти. Да го боли. Така, сега. Не. Аз как да го... Какво? Аз за този тъзен. Какво трябва да ги пипам? Окей. Лузит, какво? Не! Лузнах нещо. Загубих нещо, какво? Ей! Някакъв... Какъв е? Критически ще им правим мазно. Не. След тази много хубава реклама е време да продължим с играта. И да съдяваме. Не. Лец, защо имаш някакъв трион там? Нека да направим... Опа, ръката ви се хлъзна. Ръката ми не съдвише. Опа, пак се хлъзна. Готово. Така. Мъски... Как? Са тия билки, бе? Окей, както и да е. На масата малко да има. Свърши? Какой ти? Ама, ние наистина слагаме билки. Окей. Игра го де... Това ли беше? Да, още реклами. За вас сигурно няма да ги имам. Сашими. Какво е сашими? От България съм. Режем някакво месо. Абе, колкото повече, толкова по-добре. Някои хора обичат повече месо, но някой по-малко. Може и ей ти. Ей ти. Ай, да я гледам. Мале, какво е това? Какво ми зареда? Окей, нещо ми зарезда просто. Няма малко в сосчето чушки. Ей ти. Няма билки. Няма билки за теб.